Здравейте хора, аз съм Даян, с мене Аз съм Росен. и ние сме Stars Boys BG. Днес ще снимаме на тревията. България! Добре, почвам въпроса. Добре, това аз го знам. Защото те не си ще, бейби. Моля! Аз съм много тъп. Аз прочетох сантиметри. Не е честно. Оф, то пише милиметри. А? Мислех, че пише сантиметри. Между другото, по-добре беше да се заградиш. Това беше тъп. Според мен. Колко ти си била най-зумен? Не. Написах... И мен. Уж да, ама. Оф, ма но ме я, че прочетах сантиметри вместо милиметри. Оф. Много толкова. На коя дата от месец октомври се празнува... 30 или 31 беше? 31-я. Ужас. Това какво общо имаш? Добре, ти не знаеш, че е последният ден от месеца. Мале, това горкички. Само толкова точка. На първо място съм. През коя година за първи път е филмиран? Мандът на Иван Възопотихто. Горе-долу... Yes! Абе, човек, да не вземе бота да те изпревари, бе. Още не. Само да се избере тази територия. Колко мокри има в... Мислех да напиша 3. 4. Чекрака. Искаш ли да не те докосна? Но тихо се чуваш. Чай да дърпа. Аз ще нападне мен, гейте. Не. Кой български композитор е написал опера му? Мислях го, бе. От чука, нали? И аз. Ние цял ден с тебе ще използваме жокери, нали? Те ми мина. Да не казвам кое. Знаеш колко ми е зор? Какво се бива категорията с като ти свестата? Мислех да напиша лешници. Тупа няма за лешници, бе. През коя година е сформирана групата Queen? Почти. Yes! Какво почти, бе? Стой няколко години назад. Мале, горкия. Дано да такова тебе. У мене. Съм континента. Ще оценя не, така ще дам повече надолу, защото... Чакай, не съм получила въпроса. Освен континента... защо да ти помагам? Защо да ти помагам? Защото аз ще помогна. Играем един срещу друг, не трябва. Да, бе, ти лът ли си? Сега ще яки. Какво? Нищо.
Нати! Той ще провери Google, сигурно. Да. А? Нати. Фу, Нати, сега тъмън си ми улеснил работата. Ах, не так ти. Давай зелен, давай синя. Не е това. Какво? Са ти. Не нападай ме. Що? Работи. Коя от следните игри не е... Сега скути. Може ли ще? Знам бе. Знаеш какво правих? Цъкнах двете мишки на едновременно хем... Чакай. Приблизително колко километра е дебело съм натал, Матия. Километра. Нати. Ляда. 35 километра. Тъмно тъп. Тай. Марийке. Как се наричах? О, тук ще използвам жокер. Не ми пука. Ето, опознае. Та. Фото иде. Сколкото решава граничи България, послушай. 1, 2, 3, 4, 5, 4 или 5, 4 или 5. Yes! Да, бе, ти се самия. Какво като? За кой? Само ще играем. Нищо. Цяла България под моя робство. Пак съм аз. Добре да почти. Не, трябваше да те махна тук. Не. Кой от вариантите са? Между другото го мислех това. Знай си. Как се нарича заграничителната част на една шахматна партия? Не прочетох въпроса, как колкото... Добре. Това е чпил. Ендшпил. Това пък не го знам. Ще тя да ме бие. Казах, че може. На кой език учим? Ох, добре. О, ще те бия тук, няма как. Освен ако не ме атакуваш по главната кола и ми вземеш цялото кралство, това ти е единствения шанс. Единствения. Хонолулу е столица на... Yes! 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 И хората ще ме бие. Уу! Играем ли втора игра? В моя робство е твато. Абе цялото такова. Играем ли втора игра или не? Не, защото има да го обработвам. Друг път. Не, без клип. Друг път. Хора, това ще бъде за клипа. Надявам се ви хареса. Ако е така, лайк и сабскрайб. Аз бях Даян. Аз Розен. И ние бяхме Stars Boys BG.